Къде ми е пратката е най-често срещаният въпрос под нашите постове. Здравейте, аз съм Ани от Жива, а ето тук, надявам се да е вашата пратка, ако толкова много яростно си я очаквате, защото днес единствено Еконта работи и то до 15 часа. Така че ако имате пратка, може да отидете да си я вземете до този час или пък да я очаквате изпратена днес и в първия работен ден официално 5 януари, то ще може да си я вземете от офиса. Тогава заработват и спиди, където пък ще изпращаме и ето тези пратки. Разбира се, през това време ще продължим и да подготвяме пратки, докато свърши стоката, защото почти нямаме стока, за най-огромно съжаление. Производството ни все още не работи, защото са почивни, празнични дни. Така че благодаря на всички за търпението. След 27 декември, мисля, че поставихме надписа най-горе в сайта, че наистина абсолютно всичко е разпродадено. Смятахме, че ще имаме кутии до март месец, че ще имаме стока поне до края на януари, но вие ни изненадохте, за което само можем да благодарим за подкрепата, за всички поръчки и моля за още малко търпение. Правим всичко възможно, всичко да дойде на време при вас. Благодарим ви!